Петър Черешарски ще спази традицията и за Николден ще приготви шаран. Изчиствам, отварям отвътре билки и лимон. В фолио около 30-40 минути, след това махам фолиото да се загрее отгоре да се изпече и е готово за консумиране. И около него картофки. Ако миналата година шаранът е бил на цени около 8 лева, то сега на пазара цената е около 12 лева. Традиционно по това време на годината най-търсените риби са шаран, пастърва и ципура. Плясната риба може да бъде разпозната по червените хриле, розово-червени хриле и по изпъкналото огледално око. Трябва окото да е огледало, да не е бяло и рибата да не е суха. Засилени проверки започна Българската агенция по безопасност на храните в обектите за производство и търговия с риба и рибни продукти. Това, което е предмет на проверката, е произход на рибата, която се предлага, документите, които се провождат, условията за съхранение, които са осигурени тук на място. От започването на проверките на 28 ноември на територията на София област, за сега няма констатирани нарушения.